Пациенти не само от Смолян, но и от страната могат да получат качествено лечение в областната многопрофилна болница. Здравното заведение за поредна година е финансово стабилно. Ние сме една от болниците, които на практика нямаме просрочени задължения и финансовото състояние е стабилно. В началото на годината с 20% сме увеличили основните работни заплати. За разлика от други областни болници в страната, които са в финансов колапс, а персоналът им протестира, болницата в Смолян може да бъде посочена като добър пример. Категорична беше и доктор Даниела Дариткова. Поставени при едни и същи условия, лечебните заведения в страната от типа на болницата в Смолян, това са областните болници, показват различни резултати. Това показва, че наистина менеджмента на болницата и стратегията за развитието са изключително важни. Областната болница е стожерът и мястото, където всеки един пациент от областта, включително и туристите на Пампорово, могат да получат своевременна, качествена, спешна медицинска помощ на високо съвременно ниво. Добрите финансови резултати се дължат и на разкритата преди година инвазивна кардиология. В сектора работят високо квалифицирани специалисти, а кардиологичното отделение привлича и още специализанти. Имаме обучени сестри, инвазивни, имаме новоназначени сестри в отделението, работят 8 кардиолога със специалност и 2 специализанти. Отделението база има желаещи за инвазивна кардиология наистина да специализират. Секторът по инвазивна кардиология беше създаден с отпусната от Здравното министерство целева субсидия. Закупеният ангиограф е от много висок клас и с него, освен сърдечни, могат да се правят и мозъчни операции. Сега много е модерно лечението на исхимичния инсулт, точно по инвазивен метод. В тази посока, според доктор Даракчиев, ще се търсят възможности за развитие.